Здравейте, приятели, в днешното видео ще ви показвам неща, които си купих от синьото училище. Тъй като бях на синьо училище, си купих неща. Мъдиците няма да ви ги показвам и ще ви покажа това, което те ми подариха. Извинете, че гласът ми е такъв, просто се пръскахме там с оръдия. Нещо ми стана, но нищо. Първото нещо, което си купих и съм супер доволна от него и е много красива, тя е жена, е кукла Уоу. Сега ще отворим заедно с вас. Има 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 са. Не са 9, но нищо. Ето, вие сигурно виждате, но не е толкова добре. Да отваряме и ето е, куклата Уоу. Тя е с червена рокля и с червени обувчици, с много яка прическа и хубав цвят. И шишенцето е пак Извинете, шишенцето падна. И то пак е червено. Тя е в стил червено. И ще ви покажа ето тук. Ето тази тук. Да преминаваме към другия подарък. Тук сигурно виждате нещата. Вече не. Ето това, ако виждате. Ще започвам с него. Това те ми го подариха. Това е книга, която не се оцветява. Оцветява, само се прави с такива. Ето, такива. Те ни подариха също два плика с такива. Ето, има само лаби за жалост, но нищо. Да. Другото нещо е, аз го купих, това са татуировки, разделени на 3, ама бяха много яки. Ето тук ще ви покажа едната, ето другата, това е котка, това са макарони, това е куче подел. И последното нещо, което е най-яко, имам свидетелство за морско кръщене, защото там имаше кръщене и се радвам. Имам и едно герданче, защото имаше карнавал. Имаме гердани за красота и да. Това беше клипчето, много беше кратко. Но нищо, днес може да снимаме влог с Валито. Сигурно, не знам, ще питам. Чао, обичам ви. До следващия клип.